Здравейте, добре дошли на видеооглед на тристаен апартамент, находящ се в ЖК Овча купел. Влизаме в дневната, която е доста просторна, с гранитогресна пода. Отоплението е организирано с тази камина, която е с водна риза и захранва радиатори из цялото жилище. Преходно имаме една спалня. Пода тук е ламиниран. Стените са гипсова шпакловка и латекс. Дограмата навсякъде, всъщност тук е ПВЦ, в другите помещения алуминиева. Прекрасна тераса, огромна. Влизаме към кухненския бокс, който е тъмен, но е с размерите на доста голяма кухня. Малък килер. Сервизните помещения са една малка тоалетна към дневната част. Ето я. Имаме баня с тоалетна. И по коридор отиваме до другата спалня. Ако нашето предложение ви е заинтересувало, заповядайте на място да разгледате имота.